приключвам един много сложен мандат, белязан с много политически кризи. Първоначално не смятах, че такива катаклизми на национално ниво за 4 години и 7 правителства. Това е изключително тежко за работа в тези условия, с неясни бюджети, с неприяти бюджети, с различни срокове, които пречат на визията и на работата. От такава гледна точка имаше немалко трудности. От друга страна, трябва да ви кажа, че ръста на инвестициите и на бюджетите в последните 4 години е най-висок в този век. И аз се гордея и се радвам, че заедно с екипа решихме толкова много проблеми, които първоначално не смятах, че ще успеем да решим. Затова труден, сложен, но изключително успешен мандат. Монтана е по-добро място за живеене. Монтана е най-зелена и чиста в историята си. Без значение дали на някой това му харесва или не му харесва. Огромната част от хората се надявам да оценяват постигнатото и се надявам да го покажат в края на следващия месец. Хората разказват, че обикаляте постоянно града и селата, знаете за всеки един проблем. Какво искате да се случи още в Монтана? Какво искам да се случи? По-добро качество на живот. По-добро качество на живот, по-добра среда. Да могат хората спокойно с семействата, с децата си да работят, да живеят. Ние сме град с най-силна икономика на северо-запад, с най-ниска безработица, най-зелени и най-чисти. Това са едни характеристики, които се постигат трудно. И както ви казах преди малко, почти не остават обществени сгради, които да са в предишното си състояние. Предполагам, че с програмата, която приготвяме за тези 4 години, ще решим онова, което държавата не успя да направи. И това е изключително предизвикателство. Темата с читалището е една огромна обица на ухото. Какво се случва с нещо, когато е твоя собственост, както беше прехвърлено на общината, и какво се случва с него, когато не е твоя. Когато не е твоя, може да видиш ТМТ-то, може да видиш хирургичния блок, може да видиш казармите. И така, мога да ви реда този списък. Може да видите състоянието на театъра, на жандармерията, на полицията, на архива, на всичките тези служби, държавни, това е държавата, които плачат за вложения, за ремонти и не могат да останат тези институции в материалната база, в която са били досега. Просто необходимо е здраво пипане, здраво влизане и аз изключително много се надявам, че с плана за възстановяване и устойчивост голяма част от тези сгради ще успеем да ги променим също из основи. Кой е проект, с който най-много се гордеете? Трудно е да кажа. Не знам, не мога да излича от съзнанието ми лесно онова място на канала Парта, което беше пасище, сметище и бонище. И когато с дядо Дометян, светла му памет, и с епископ Сиони правихме първата копка на храма Свети Дух, много трудно някой вярваше, че на мястото, където някой изкарваше заредата на козите, което беше пълно с бълхи и насекоми и беше опасно за преминаване, днес можеш да видиш една изцяло нова и различна среда. Както и да я коментираш, както и да я гледаш. Сега едно място за отдих, сега едно място с голяма зелена система. Това е едно от нещата, които не мога лесно да забравя и да излича, защото, както казват, храмовете, особено големите, се правят в продължение на години. 40 години е правен Александър Невски. Затова имам и други такива. Чувствах се странно на откриването на БДИН в неделя във Видин, когато гледах пистата, тревата, осветлението, съблекалните, таблата и всичко останало, които са елементи на тази среда, тогава разбрах какво значи в продължение на години да инвестираш в спортна база в Монтана, където е пълно с деца
Изобщо не са само представителните отбори. И какво е мъката на едно място, това наистина е мъка, с огромни традиции, което е по-голямо от Монтана като град и като население. И по някой път при подобни сравнения виждам ефекта от това какво е направено. Кой как го оценява е друга тема, но е хубаво да могат хората да посещават различни места, за да могат да направят повече сравнения. Разбира се, има и далеч на пръв поглед дребни неща, за които се радвам, че са отстранени като проблеми и които в момента се намират в съвсем друга среда. Слушвате ли се в критиките на хората? Вслушвам се непрекъснато. Както казахте вие, аз съм от хората. Това е най-големия комплимент, който Георгиева е написала. Вие сте един от кметовете, на които броя на мандатите не са отнели енергията, порива и страста към победа, само са добавили благородна патина. Приготвям се за здрава работа. Аз съм от такава фамилия. От 5 века, т.е. от 5 поколения. Третия Златко Живков съм поред през поколения. 300 км задължително за мен означават събота и неделя в 23-те населени места на Монтана. 7 дни в седмицата. Тогава, когато съм в България или не съм в чужбина, разбира се. Това е едно изключително напрежение. Чувствам се в свои води и по-близо до хората по този начин. Обикновено след Брюксел или след външните посещения веднага посещавам другите. Затова и дълго разликата между мен и другите ще остане такава. Просто хората не ги познават и никой не вярва на приказки и на думи или от време на време покрай някоя кампания да се появи за нещо. Дори наглед дребни елементарни неща, осигурявам храна, дърва на различни хора, мои роднини и не само мои роднини, които са затруднени по един или друг начин и това го правя постоянно. И това не го правя сега преди изборите. Това изобщо не ме вълнува. Имам предвид като този момент, който стои в това нещо. Старая се да не загубя мотивацията си и желанието си за успех и поради тази причина съм убеден, че наистина от усилията зависи как да бъде променено нещо. От такава гледна точка от критики не се притеснявам. Има дървени философи, които нищо не са направили от живота си. Нищо. Има такива, които се чувстват абсолютни социални аутсайдери и най-лесно им е да критикуват някой заради това, че не са постигнали нищо в живота си. Не се чувствам длъжен на тези хора. Ето част от тези, които чат-пат има и ме атакуват, са такива, но имам 72%, които одобряват това, което правя. Това е изключително висок процент, най-високия в България, в областни градове, един от двата най-високи. И поради тази причина, докато усещам подкрепата за хората, ще продължа да правя тези неща. Най-тежкото нещо в кметската одисея са очакванията на хората. Хората не се интересуват от депутатите, от президента, от министрите. Идват и си заминават. Ние сме всеки ден тук. Тук няма жълти павета. И поради тази причина очакванията от кметовете и в мое лице са изключително високи. Как да обясна на тези хора, че 8 месеца нямат прият бюджети, че има определени показатели, които ти нямаш право и не можеш да превишиш? Когато той идва с неговия проблем, с шахтата, с тротуара, с улицата, с дървото и ти го тръска в лицето, без да се интересува от това нещо, защо се стига до тук и как това нещо може да бъде решено. Така че най-тежкото ми нещо е очакванията на хората. Отдавна свикнах да прескачам тези, за които не си заслужава изобщо. Да си отворя очите, даже така все по-твърд и груб ставам, приличам на една футболна звезда от близкото ни минало Стоичков, който има бележити изречения в това отношение.
Нали, аз съм ги изпратил на всичките ми тези в кавички. И изобщо не ме интересува това нещо. Кметството обаче, да ви кажа, освен това, че си поразбих здравето малко, от якото и здраво темпо в продължение на години наред, на десетилетия, от друга страна ми донесе най-важното нещо, което може да има един човек. Признание, обич, доверие, подкрепа. Има неща, които се надявам, че тези след нас ще оценят по-добре, но това никой не може да ми го отнеме.